Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Преди обед ще има мъгли и облаци, по-плътни по поречието на река Дунав и по южното ни Черноморско крайбрежие. След обед вятърът ще бъде слаб от северо-исток със скорост до 20 км в час. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 6 до 12 градуса. Над Добруджа ще има разкъсана облачност. В Шумен дневните температури ще достигнат 8-9 градуса. През втората половина от седмицата, в сряда, четвъртък и петък, ще има повече слънце и минусови сутрешни температури, напомнящи за настъпването на зимата. Сутринта по поречията ще има мъгли. В събота и неделя облачността ще бъде значителна, като облаците ще закриват планинските ни върхове. Над 2000 метра ще прехвърчат снежинки. Освен захлаждането, характерни ще бъдат сутрешните мъгли и липсата на валежи почти през цялата следваща седмица. На запад, над западноевропейските страни, времето ще бъде динамично. Валежи и силни ветрове се очакват над Скандинавието, страните около Северно море, над Франция, Португалия и Испания. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.